Международният олимпийски ден бе отбелязан във Враца. По този повод община Враца организира спортен турнир. Съорганизатори бяха Български олимпийски комитет и баскетболен клуб Ботев 2012. Общо три бяха дисциплините, в които имаха възможност да се включат записалите се участници. Че състезават се на дисциплините. Петанг, което не е олимпийска дисциплина, но така или иначе показваме, че и извън олимпийски спортове може да бъдат включени в спортните прояви. Освен това, тази година Олимпийския комитет реши някои нови спортове да влязат. Надяваме се и петанка да влезе в следващите олимпийски игри. Другата дисциплина е баскетбол. Турнир на два коша ще направиме. Четири са отборите, които са дали заявка в турнира по баскетбол. И тенис на маса, свободни занимания. Това ще рече, че всички желаещи, които искат да участват в турнира по тенис на маса, ще се запишат на място и ще бъдат включени в играта. Над преварата имаха възможност да се включат участници на различна възраст. Възрастовите групи, в които може да се съревновават, са мъже, жени, юноши и девойки и деца. Желаещите да станат част от инициативата бяха приветствани от кмета на община Враца Калин Каменов. Знам, че ви е малко неприятно да спортувате в тази жега, но пък това е... така е спорт. Няма жега, няма дъжд, няма слънце или студ. Каквито са условията такива, което е хубавата страна, защото ни помага да бъдем по-малко мрънкащи и недоволни, повече изискващи от себе си и по-малко от другите, така че се надявам, въпреки горещото време, това да ви помогне да бъдете по-калени, по-дисциплинирани. И мисля, че това ще ви е полезно. Пожелавам ви да се забавлявате. Градоначалникът също прие предизвикателството и застана под баскетболния кош. Международният олимпийски ден се отбелязва на 23 юни с различни спортни мероприятия по цял свят. На тази дата преди 123 години е учреден Международният олимпийски комитет.